Здравейте, казвам се Тодор Янков и ще ви представя накратко продуктите на фирмата и съм подбрал някои щекотливи теми. Миналата година, ако си спомняте, по-подробно ви представих продуктите на фирмата. Тази година реших да не ви отекчавам, а да измисля нещо малко по-интересно. Затова реших темата на днешната презентация да бъде следната. Кратко представяне на продуктите, разбира се, няма как да минем без това, но по-интересните теми са следните. Каломаслоуловители, уразмеряването на каломаслоуловителите съгласно стандарта 858. Следващата тема е байпаса, използването му по предназначение. Отново съгласно 858 и уразмеряване на инфилтрационни резервоари. Това е много интересна тема. Ще ви представя калкулатор, ще ви представя и методика съгласно немския стандарт. И накрая алтернативни продукти и оптимизирани продукти на каломаслоловителя и на инфилтрационните резервоари. Първо две-три думи за фирмата. Фирмата се занимава с пречистване на питейна вода, пречистване на отпадна вода. Друго направление е управление на дъждовните води. Това включва събирането им от площадката, от терена, отвеждането им до каломаслоуловител, събирането им в резервоар, евентуално събирането им в инфилтрационен резервоар. Най-общо казано имаме две направления основни. Едното е технологично, другото е продуктово направление. Аз съм отговорен най-вече за продуктовото направление на българския пазар. Първата продуктова линия е линейни отводнители, които са направени от бетон, много високо качество бетон C35, C45. Такъв се ползва за пистите за самолетите. Виждате, че те са монолитни, отлети са от една цяла част, няма чугунени метални решетки, няма какво да се счупи, няма какво да се изкърти, няма какво да бъде откраднато. Имаме различни видове профили, от най-малкия, който е М е за микро. Следващия малък сравнително профил е Т, той е със специални размери за тунели. И оттам нататък вече следват все по-големи и по-големи профили за големи площи. Приложението естествено е навсякъде в живота ни, от градската среда, на паркинзи, виждате тунели, магистрали, логистични паркове и дори летища. Другата продуктова линия са каломаслоуловители. Каломаслоуловители имаме голямо разнообразие. Спирално навити, от гофрирана стомана, бетоновите, разбира се, имат някои ограничения, като те са малко по-тежки, те са малко по-малки като обем, но пък основното им предимство е, че имат много висока носеща способност и се ползват там, където има голям трафик, например логистични паркове. Другия вид каломаслоловители са каломаслоловители, предназначени за отводняване, за отвеждане и пречистване всъщност на водата от откритите канавки и канали покрай магистралите и пътищата, а и не само, но това е, да кажем, основно предназначение. И имаме един каломаслоловител, който е по-компактен и е предназначен за вграждане в съществуващи точкови водосъбирателни шахти. По-нататък ще се спра малко по-подробно на него. Резервоари за съхранение на дъждовна вода, направени от спирално навити гофрирани тръби, направени от бетон. Разбира се, тук случая е същия като с каломаслоловителите. Бетонните са тежки, неудобни за работа, изискват по-тежка техника на обекта, но пък имат изключително висока носеща, т.е. товароносимост и открити външни резервоари. То се отнася до инфилтрационните резервоари, мога да ги разделя шеговито на два вида. Познатите на всички и непознатите в България. Това е нов продукт, който все повече го презентираме в България. Но тези, които са направени от пластмасови блокчета, тип касетъчен, да кажем, всички ги знаете, но така иначе ще се спра на уразмеряването им. Докато тези тръбните, направени от стоманена спирално навита тръба, не са много популярни, но те пък си имат своето място и си имат своето предимство. По-нататък също ще поговоря малко по-подробно за тях. Но този слайд, той ми е любим слайд, показва колко лесно се сглабят нашите купчета. Просто трябва да поставите едно до друго и те си имат мъжки и женски жлеб, който си влиза
И това е всичко, просто става за секунда, няма да сглабяте нищо. Тук бих казал, само да вметна, нали, бързото сглабяне, представете си, че един резервуар от 500 кубика може да го сглобите за 8 часа, примерно за една смяна, или трябва да го събирате от отделни елементи и да го сглобявате 10 дена. И това са разходи за човекосмени, за машиносмени. И един много важен детайл е времето. Обикновено се монтират пролет-есен, когато има големи дъждове. И представете си, че сте си наредили 2/3 от резервуара и имате още 2 дена и сте готови и дойде един голям дъжд, който ще свали всичката кал вътре в резервуара. Геотекстила ви е открит, целият вече е напълнен с кал и пясък и тогава, не знам, може би трябва да извадите наново всички купчета и да смените геотекстила, иначе той е затлачен още преди да е почнал да работи. Това беше съвсем накратко продуктите. Сега започваме да навлизаме в истинската тема, да кажем, на презентацията. Идеята дойде от това, че често получавам запитвания за инфилтрационни купчета, които да имат възможност за влизане с камера, за видеоинспекция и за почистване с дюзи под високо налягане. Сега влизането с камера е много хубаво нещо, то е много модерно. Въпросът е има ли смисъл? Да, скъпо е, дали има смисъл да се прави. Ако имате пари и искате да сте модерни, окей, направете го. Но по-интересно е почистването с дюзи под налягане. Въпросът е има ли смисъл, може ли да се направи и дали е ефективно. Моето мнение е, че въобще не е ефективно и тук дипломатично съм написал, ефективността на почистване е ограничена, за да не кажа, че почти е невъзможно почистването. Но разбира се, това е мое мнение, не искам да го налагам на никого. Ако сте съгласни с мен, се радвам. Ако не, всеки си има собствено мнение. Представете си, ако трябва да почистите този резервуар, нали, с дюза, то е огромен, влизането е много трудно. После вътре, представете си, че имате утайка 10 пръста и се става дюза след много почистване и я свалите до 1 см вместо 10. В едната е почти никаква, защото пак цялото видъно е затлачено. Дали утайката е 1 или 10 см, негативният ефект е един и същ. Затова в заключение, моето мнение е, че необходимо ли е почистване с дюза, според мен не е необходимо, просто защото не е ефективно и не върши работа. Но по-важните въпроси са тези 3 въпроса. Как да се предотврати и какви други варианти има. Първо да видим какви са причините за затлачването. Основната причина е първо каломаслоуловителя и съответно неговото правилно размеряване съгласно 858. И втората причина е евентуално байпаса и също неговото правилно използване, дали се използва по предназначение, така както е регламентирано в стандарта, или се използва по друг начин. И сега тук ще кажете, лесно ти на тебе, ела ти да се оправиш с инвеститора, той иска колкото може по-евтино, иска колкото може по-малък каломаслоуловител. Ако все пак не можете да се наложите, имате много упорит инвеститор, може да ползвате лесни за достъп и лесни за почистване каломаслоуловители. Не, че това е добро решение, но все пак е нещо. Относно размеряването на каломаслоуловителите, направил съм извадка от стандарта 858, съжалявам, че е на английски, но то е много просто, всъщност е математика. Размера на каломаслоуловителя трябва да бъде равно на количеството дъжд. Тук има още едно събирателно, което всъщност е с отпадни води, които ние не слагаме в каломаслоуловителите. Има един коефициент, който тук поиграх си да извадя стойностите, но той варира от 1 до 2, така че той може само да ви увеличи 2 пъти размера на каломаслоуловителя или да го запази единица, т.е. да го запази същия. И тъй като много често получавам запитвания, дай ми там 10% калоуловител, например имам 300 литра, ще пречистя само 30, останалите 270 ще ги пусна през байпас или ще почиста 10% от водата, останалите 90% няма да ги почистна, защото те, виждате ли, били чисти. По принцип в стандарта няма фактор, който да ви позволява, след като сметнете какъв трябва да му е размера, да го намалите 10 пъти и да пуснете примерно 90% от водата непречистена. Аз знам, че има теория, която казва, че първият дъжд отмива най-големите, той е най-замърсен.
но това не означава, че последващата вода е чиста, достатъчно чиста, за да бъде пусната директно през байпас и да не се пречиства изобщо. За да стане тази работа, трябва количеството на мазнините да е под 5 мг на литър, както е по стандарт. Тогава може да излеете директно в природата или пък да излеете в инфилтратор, например. Но аз не открих фактор, който да казва, ами като сметнете размера, го намалете и вземете само 10% от размера. Признавам си, че попитах и ChatGPT, защото се усъмнявах. Реших, че най-вероятно има такъв фактор, просто аз не мога да го намеря. Оказва се, че ChatGPT също не успя да намери такава причина в законовите документи, стандарти, дори учебници, но това, което каза, е, че в някои сайтове на производители се предлагат такива. Това не е причина, разбира се. Ние трябва да се придържаме към стандарти, да си спазваме стандартите и законовите уредби. Тоест, обобщавам, правилното размеряване на каломаслоловителя е основен фактор за затлачването на инфилтратора, на последващия инфилтратор. Знам, пак ще кажете, да, той инвеститор иска да спести някой лев и затова иска да вземе 10 пъти по-малък каломаслоловител. Да, обаче непречистената вода, която е пълна с масла и с финни механични частици, т.е. финна кал, минава и отива в инфилтратора и резултатът е запушва инфилтратора, който е в пъти по-скъп от каломаслоловителя, така че дали си заслужава икономията, не съм сигурен. Байпас. Сега ще ми кажете, да, ние слагаме байпас. Проверих какво е байпас съгласно стандарта 858. И вижте какво ми каза. Байпасен сепаратор с устройство, което позволява поток надвишаващ максимално допустимия да заобиколи сепаратора. Тоест, байпас е защитно устройство. То е защитен механизъм, който предотвратява промиването на каломаслоловители от по-големи дъждове от тези, които сте сметнали. Как изглежда това? Знаете, че най-често, примерно, взимате 5 годишния дъжд или 5 годишния, 5 минутния и на тази база си размерявате количеството дъжд. Да, обаче то има и 10 годишен дъжд, има и 15 годишен, и 50, и 100 годишен дъжд. Тогава какво правим? Не може да допуснем тези дъждове да промият всичките масла и кал събрани в каломаслоловителя и да ги промият или в природата, или в инфилтратора. Затова решението е едно байпасче да му се сложи и това препоръчва всъщност и стандарта. Байпасът да е защитен механизъм, който да пази каломаслоловителя от по-големите дъждове, от тези, с които вие сте си направили проекта и сте сметнали. Така че капацитета на байпаса не бива да се взема като част от капацитета на каломаслоловителя. Друг начин, който може да се използва да се предотврати затлачването, е да се използват лесни за почистване инфилтратори. Тук минутки за реклами, представям ви нашия Tubus Duo. Tubus Duo означава, т.е. представлява спирално навита стоманена тръба, гофрирана стомана, която вместо водоплътни муфи има точно обратното на водоплътни муфи. Инфилтрационни муфи, които са специално създадени да пропускат водата навънка, за да може тя да се инфилтрира в почвата. Виждате, че тя има едни уребрявания, които имат за цел да държат муфата надалеч от тръбата и да осигурят необходимото светло, за да може водата да изтича бавно. Сега тук съм показал едно като клипче как се влиза в такъв инфилтратор. Те са лесни за инспекция, лесни са за почистване. Колегите отиват да го почистят, но не си носят лопатите, очевидно. Така че препоръчвам, ако имате опасения относно поддръжката и почистването на инфилтратора, не е лоша идея да ползвате такъв тип. Като конфигурация, разбира се, е много гъвкав. Може да бъде тип, да го наречем касетъчен, в правоъгълен изкоп, както нормалния касетъчен инфилтратор. Може да бъде и надлъжен. Аз за тази снимка обичам да дам един пример, който показва едно от предимствата. Имах среща с един ВиК проектант, който ми каза, имам голям правоъгълен имот, от едната страна върви, имам улица с път и имам канализация, само че не ми дават да изхвърлям водата там, дават ми само определено количество, не помня точно колко, да кажем, че се ми дават само 20% да изхвърля в канализацията.
Какво да прави с останалите 80% от водата, която се събира в имота? Ами едно добро решение е да я пречистите, ако е необходимо, нали, в повече случаи е необходимо, и да си развиете един такъв инфилтратор по периферията на имота, като разбира се спазвате отстоянията, които са по закон от комшиите, разбира се. Тогава и тревичката ще ви е благодарна, и горите, които се виждат тук, ще са ви благодарни за това, че подхранвате подпочвените води. Правил съм едно сравнение за нивото на утайката при касетъчния тип и при тръбния инфилтрационен резервоар. Виждате, че ако образно казвам това е нивото на утайката, при касетъчния цялото ви дъно е затлачено и щетите са много големи, т.е. голяма част от площта ви не работи или поне не работи ефективно, докато при тръбния, при същото ниво на натрупана утайка, много малка част от муфата всъщност е затлачена. Разбира се, обема на тази е много по-малък в сравнение с обема на тази утайка, но така или иначе влизането тук, инспекцията и почистването са много по-лесни в сравнение с касетъчния, където моето мнение е, че то, че е невъзможно да се влезе, невъзможно е, но моето мнение е, че е невъзможно и да се почистят. Дадох си сметка, че почти никога не съм правил оферти за утаителни резервоари и всъщност не знам дали ги ползвате в проектите си или не ги ползвате, затова реших да кажа няколко думи за тях. Утаителният резервоар има за цел да поеме водата от покривите. Значи водата от покривите не е необходимо да минава през скаломаслоуловител, защото по подразбиране в нея няма масла. Водата от покривите може да мине през утаителен резервоар и след това, след като се утаи, нали, да се пусне или в природата, или да се вкара в инфилтрационния резервоар. Тук идеята е малко или много подобна на разделната канализация, където отделяме дъждовните води от битовите, с цел да не претоварваме пречиствателните станции. Малко или много този резервоар утаителен ви дава възможност да си намалите капацитета и размера на каломаслоловителя, тъй като той ще поеме една голяма част от водите, най-вероятно, които не е нужно да минават през каломаслоловителите. Каломаслоловителите по принцип имат някои ограничения в размерите, т.е. те не може да са максимално големи, с изключение на тези, които ви показах за откритите канавки покрай магистралите. Там вече на практика нямаме ограничения, но на другите, които са вкопани, те си имат някои ограничения и не може да бъдат безкрайно големи и тогава трябва да се търсят някакви схеми. Но такъв утаителен резервоар всъщност е едно добро ефективно решение да не се претоварва каломаслоловителя, водата от покрива все пак да се утаява и да бъде пречистена. Не се притеснявайте от това, че от размеряването му, той иска някои сметки да се направят, но моите колеги ще ви съдействат с каквото трябва и ще ви дадат необходимите размери и необходимите чертежи. Просто ви напомням, ако решите да ги ползвате и имате нужда от някакво съдействие, може да се свържете с мене. Говорейки за каломаслоловители и за инфилтратори, няма как да не ви представя един калкулатор, който по принцип го разработихме края на миналата година, сравнително нов е. И аз на миналогодишната презентация не бях много запознат с него. Не, че сега съм кой знае колко запознат, но искам да кажа няколко думи за него и да ви обърна внимание защо той е толкова важен. Първият въпрос естествено откъде да си го вземем, като го имате. Можем от Google Play Store, имаме веб версия за браузер и има и за iPhone. Така че може да си сканирате кодовете и да си го свалите там, където ви е удобно. Две думи само как изглежда калкулатора. Калкулаторът е съставен от няколко стъпки, т.е. не няколко, те са точно 4 стъпки, като петата е чисто информативна, там са резултатите. В тези стъпки няколко трябва да въведете общи данни за обекта, локация, дъждове, някои размери и калкулатор е готов да ви сметне какъв трябва да ви е инфилтрационния резервоар. Очаквайте скоро, аз всъщност вече го направих това филмче и най-вероятно, когато гледате тази презентация, то вече ще е готово. Така че има филмче, което съм направил аз, стъпка по стъпка, много обяснително. За съжаление се получи малко дълго, но явно съм си много обяснителен човек. Тоест исках да огледам всички варианти, да
да покажа какви грешки биха могли да бъдат допуснати, за да ги избегнете вие и да не се ядосвате излишно на тази работа. Така че има го филмчето стъпка по стъпка, който реши да ползва калкулатора, не е лошо да отдели 20 на минути и да изгледа и филмчето. Защо смятам, че този калкулатор е много полезен и много важен за вас? Взел съм един пример от реален обект, който е един много голям инвеститор в София, не български, но на европейско ниво, ни помоли да пуснем неговия проект, образно казано, през нашия калкулатор, за да видим какво ще се получи за инфилтрационния резервоар, за да може да ги сравни. И идеята е следната. Техният проектен обем е 150 кубика, 152 кубика, като проектантът е взел 5 годишния 5-минутен дъжд, 402 литра и на тази база е сметнал 150 кубика резервоар. Нашия калкулатор търси критичния обем, нали, по същия начин, по който вие, когато размерявате канализация, търсите критичното ниво на водата, за да определите най-голямото сечение. По същия начин тук търсиме критичния обем, за да определим най-големия резервоар, който ни е необходим. Проектният резервоар казва 150-152 кубика, нашия калкулатор казва 40-минутния дъжд, не 5-минутния, 40-минутния дъжд, който е само 136 литра интензитет, но той изисква 310 кубика инфилтрационен резервоар, а не 150, както биха били сметките, ако вземем 5-минутния дъжд. Така че виждате, разликата е огромна и това първо е една от причините да апелирам към вас да ползвате тези резервоари. Откъде идва разликата и какво означава критичното ниво? Когато в калкулатора трябва да въведете кой дъжд да се ползва, не трябва да избирате 5 минутен, 10, 15 и така нататък. Трябва да изберете критичния дъжд и прозорецът ви трябва да изглежда така. Търси критичния дъжд в 5 годишния дъжд, потърсиме критичния обем, нали, всъщност. И това прави калкулатора. И виждате, тази снимка е същата всъщност, не е нещо ново, но просто да са по-ясно сравнение. 152 кубика срещу 310 кубика. 152 кубика са сметнати при 5 годишния, 310 са сметнати при пак 5 годишния, но 40 минутни, извинявайте. И на тази диаграма интересно може да се направят няколко анализа и да се види какво всъщност се случва. Аз бих искал да маркирам дъждовете, които са около 300 кубика, плюс-минус, разбира се, не точно, но е така горе-долу, 300 кубика плюс-минус. Виждате, че може би 70% или 80% от дъждовете, които ще паднат през петата година, намекват за 300 кубика. Но в нашия проект ние имаме избрани всъщност 5 кубика. Тоест, виждате, че няма как да сбъркате повече. 5 кубика, 5 минути е по-скоро изключение от общото правило, отколкото тенденция. Така че с 5 минутен дъжд може да си оразмерявате канализация, много правилно е, но що се отнася до инфилтрационни резервоари, там където търсим обем, едно от нещата, което калкулатора прави, да анализира от 5-та до 100-та минута и да вземе най-голямото, най-критичното ниво обем и да ви го предложи като решение. И виждате, че нали, всичко в общини говори за около 300 кубика. Сега, аз апелирам към вас нали, да ползвате калкулатор, но много е важно, преди да си изберете, може да ползвате на нашата фирма, може да ползвате на друга фирма, това е ваш избор, но много е важно преди да изберете кой ще ползвате, да видите на коя методика стои зад калкулатора и по кой стандарт той е разработен, нали, калкулатора. Нашия е разработен по немски стандарт DWA 138. Това е една методика, която е разработка на Немската асоциация по отпадни води. Той не е точно национален хармонизиран стандарт, но всички национални хармонизирани стандарти, които говорят за оразмеряване на инфилтрационни резервоари, те реферират към този стандарт. Така че индиректно това си е европейския стандарт или европейската методика, по която трябва да се оразмеряват инфилтрационните резервоари. Така че преди да си изберете кой калкулатор ще ползвате, на коя фирма, уверете се, че калкулаторът е разработен съгласно този стандарт. Искам само да отворя една скоба, извинявам се за прекъсването, но
Представете си, че сте оразмерили от предходния пример 150 кубика вместо 300. Това означава, че на клиента ви, инвеститора, терена постоянно ще завирява. Почти при всеки дъжд терена ще завирява, малко или много. Тогава има, нали, всъщност инвеститорът дава складове под наем, това му е работата. И наемателите ще бъдат страшно недоволни. И представете си, примерно, че някой наемател държи на палети пудра захар и тази пудра захар от нивото на водата се овлажни. Нали? Тогава финансовата страна ще бъде много неприятна, със сигурност ще се започне проучване или разследване, защо завирява, кое не е правилно, къде е грешката, как да се остане и така нататък. И тук топката се връща обратно в вашето поле. Ако вие нямате обосновка как и защо сте сметнали еди какъв си обем, разбирате, че това е доста конфузна ситуация, да я наречем. Други въпрос е, ако вие кажете, той моя инфилтратор е сметнат по немския стандарт, аз съм използвал ето този калкулатор, който е съобразен и е разработен на база на този стандарт, така че всеки може да провери. То се казва на английски, вие сте on the safe side, както се казва на български, сте си вързали гащите, дето се казва. И няма никакъв проблем. Още повече, че ако направят проверка с друг калкулатор на друга фирма и тя също го е разработила на база на този стандарт, както трябва и да бъде, резултатите ще са идентични. Може да има примерно 5-10% разлика от коефициента на сигурност. Аз обичам да избирам 20% коефициент. Може би някой друг би избрал 10%. Ето един 10% разлика само от избора на коефициент на сигурност. Да, това е причината, или това са причините, поради които смятам, че този калкулатор всъщност е много, много полезен. Искам да ви представя също така едно оптимизирано решение, говорейки за затлачването на инфилтрационните резервоари и уразмеряването съответно на каломаслоловителите. Това е едно решение, което ние му казваме на английски all-in-one, всичко в едно, всичко в един корпус. Виждате, може би, досещате се, че той представлява каломаслоловител в началото, след каломаслоловителя следва резервоар, евентуално с помпена, и след резервоара следва примерно инфилтрационен резервоар. Всичко се доставя от един производител, на обекта, на строителния обект нищо не се прави. Единствено муфите, разбира се, се слагат от строителната компания, но всичко идва готово и окомплектовано. Възможността за грешки и за проблеми е сведена абсолютно до минимум. И взех един случай от обект, който е реален и дори който сега доставяме. Тук проектантът е свършил много хубава работа по отношение на конфигурацията. Разбира се, забележката, че каломаслоловител е 10 пъти по-малък от необходимото, но това го си затваряме едното око. Като конфигурация е чудесно. Каломаслоловител, резервоар за поливни нужди в случая и след това инфилтрационен резервоар. Тази конфигурация цялата може да бъде събрана в едно устройство и то може да бъде развито по терена, както на вас ви е удобно, нали, каквото терена ви позволява. Може да е тип касетъчен, да кажем, в правоъгълен изкоп, може да е развито по периферията на собствеността. Предимствата, пак казвам, са, че всичко идва сметнато, окомплектовано и направено от един производител, който даже и си носи отговорността за сметките, ако искате и от тази гледна точка го погледнете. Но няма проверките на обекта колко много проблеми имат с тази проста конфигурация. Представете си, ако е нещо по-сложно. Тази картинка, всъщност исках само да се похваля с нея. Това е завода на Лего в Унгария. В Унгария има най-големият завод на Лего, мисля, че в Европа. И те имат следния проблем. Те казват, ние веднъж плащаме, за да взимаме вода от мрежата. Втори път плащаме, за да изливаме водата в мрежата, в канализацията. И някак си все нямаме вода и като дойде пък дъжд ни залива като порой и сме постоянно газим във вода. Не може ли да се оптимизира и тази вода да се използва по-ефективно? Въобще не са много прави и затова имаме разработка за един много модерен резервоар, който все още не е наложен на пазара, скъп е на този етап. Но тук интересното е, че скъп, ако представете си, че след години дойде време, когато само няколко пъти в годината ще валят дъждове, една такава фабрика иска постоянно вода, било за охлаждане, било за технологични нужди, било за миене на улиците, ако искате, нали. Но тя има постоянна нужда от вода. И какво става, когато само 2-3 пъти в годината вали дъжд? Те остават без вода и фабриката не може да работи.
Така че бъдещето отива все повече към повторна употреба и повторно използване на водата и съхранението й в резервоари. Искам да ви представя също така един компактен каломаслоуловител, който е предназначен за вграждане в стандартните тези квадратни решетки по улиците, които са водосборните шахти. Идеята му е там, където има съществуващо положение и се окаже, че има нужда от каломаслоуловител, да може да бъде сложен такъв, а и при ново строителство, разбира се, но все пак при стари съществуващи решения е много ефективен. Ефективността му на почистване, това е част от нашата декларация за съответствие, ефективността му на почистване е съгласно 858. И тук е едно примерче колко бързо и лесно се монтират. Сега тук става лесно, защото това е в Унгария. В Унгария този конус е универсален и се знае и ние имаме възможност да произведеме, тъй като производството е в Унгария, да произведеме точно такава пола, ето това от края е полата, така, защото да си пасне перфектно. Но разбира се, ако решите да ползвате такива, трябва да помислим и за начин на свързане с съществуващото положение. Или трябва да се направят някакви планки, или ние трябва да произведем нещо, което да е точно за вас. Има най-различни решения. Ето решение в тук си подготвили дюбели. Явно ще слагат, вижте каква голяма пола има. Ето това е полата на този модел. Явно е разработена по-голяма, за да може тук да пасне и да оплътни. Ето това е едно друго решение, което са подготвили явно тук тези планки да сложат, да държи полата. Ето още едно друго решение. Тоест, ако решите да го ползвате, две неща трябва да съобразите. Нещо друго, тъй като той е много малък, той няма голяма калова яма и не е удачно да го слагате там, където има по улиците много пръст и кал. Защото това или изисква много редовно почистване, или той много бързо ще се напълни. И друго нещо, което трябва да се образите, е как ще го напаснете към съществуващото положение. Разработил съм, тъй като много бързо припусках през презентацията, една електронна форма за запитване. Ако някой от продуктите, които споменах, представлява интерес за вас, може чрез този QR код или този, те са едни и същи, или на този линк, да си отворите тази форма, виждате тя от 2 страници и половина, 3, да отворите в електронен формат и просто да кликнете на продуктите, които ви интересуват. Да кажем, че ви интересуват инфилтрационните резервари и ви интересува калкулатора. Просто чеквате тези двете кутийки и на края на формата, тук не е показано, но има едно копченце изпрати или submit, може да пише на английски. Но преди да натиснете изпрати, е хубаво да ми кажете какво очаквате да получите. Било листовка, било каталог, било чертежи или искате да почерпите по едно кафе на лична среща, нали? И как да ви го изпратя. Искате на имейла, искате на Viber, WhatsApp, искате среща. И ако искате на имейл или телефон, не е лошо тук да ми ги напишете, защото аз няма как да знам кой ви е имейла или телефона. Имам няколко разпечатани хартиени копии, но са наистина много малко. Просто нямах възможност да разпечатам 150 бройки, и това е много лесно и удобно. Няколко важни линка. Електронната форма, която току-що споменах, ето това е линка, това е баркода, това е QR-кода. Презентацията от миналата година, която правих на същото събитие, тя е по-подробна от гледна точка на продуктите. Там отделям повече внимание какви са продуктите, как се използват. Така че ако имате време и желание, може да изгледате. Тя е в видеоформат. Има 2 линка. Единият линк може да си я свалите, но ако не искате да я сваляте, може да я гледате, разбира се. Но ако искате само да я гледате, може да ползвате и YouTube. Знаете, че от YouTube по-трудно се свалят филмчета, така че според това дали искате да сваляте или да гледате, ползвайте който линк ви е по-удобен. Калкулатора на Пюреко. Това са трите източника, от които може да си го свалите. И накрая едно резюме. За какво всъщност беше тази презентация? Най-важното, коментирахме оразмеряването на каломаслоловителите и как стандарта повелява те да бъдат оразмерявани. С 2 думи, nominal size, номиналния капацитет трябва да бъде равен на оразмерителното количество дъжд, което сте сметнали. Байпасът той не е част от каломаслоловителя, а той е защитен механизъм, който предпазва каломаслоловителя от водите, от потока, който надвишава сметнати от вас максимално допустим. И тук съм направил едно скриншот си, да, сметнали сме 5 годишния дъжд, обаче то винаги има 10, 15, 20 и 100 годишен дъжд. Тогава напълно ще идва байпаса.
за да не ни промие водата, голямата вода, да не ни промие каломаслоловителя и да вкара всичко в инфилтратора. Утеителни резервоари, напомняни просто, че е много добър продукт и си има своето място, служи за покривните води и евентуално за намаляване на капацитета на каломаслоловител, т.е. водите от покрива да не влизат в каломаслоловителя, а да минат само през утеителен резервоар. Можем да ви съдействаме с размери, сметки, чертежи, всичко каквото е необходимо, така че не се плашете от това, че примерно не знаете как да го размерите. Оразмеряването на инфилтрационните резервоари, пак се повтарям, използвайте калкулатори, защото са полезни и най-важно е да се уверите, че са по стандарта, немски стандарт 138 DVA 138. Също така може да използвате лесни за почистване и инспекция резервоари, които са тръбни инфилтрационни резервоари и по-модерни, по-комбинирани съоръжения, всичко в едно, което си има съответно своите предимства. Това е от мен. Може да видите телефони, имейли, може да сканирате QR кода и автоматично да си запазите контактите. Ако имате нужда, на ваше разположение съм, заповядайте за всякакви въпроси. Благодаря ви.